Shikara Messiah. Oh, hallelujah. Намести руку. Так. Извинявам се, с пръстите си, доктор Милев. Бъдете благословени, брати и сестри, здравейте отново. Здравейте отново. Правя ново включване, което ще бъде наистина много кратко. Но просто Бог ме разплака. Просто Бог ме разплака, искам да го споделя с вас. Преди около 10 на 15 минути правихме един клип с моята съпруга. Бяхме тук на една житна нива, на 100 метра от нас. Откъснах един стрък, един житен стрък, където ви говорих, че от едно семенце изникват още между 13, между 15 братя, които са хванати на един корен. Един корен, 12-13 братя, от едно семенце, по 20 клас, средно по 20 зърна на клас, 13 братя, 14, 17, колко бяха? 17, мисля, че бяха от 9. 17 по 20, 340. Тук в този стрък има 340 семенца, 340 жита. От само едничко. Това, което Бог ме разплака. Бог ме попита, къде е семенцето в коренът? Къде е семенцето, откъдето е изникнал коренът? Къде е семенцето? Семенцето, което се е разпукало. Семе, което вече не съществува и вече го няма. От това семе са изникнали тези 17 братя. И Словото казва, старото премина, новото дойде. Старото премина, новото дойде. И в този стрък, житен клас, няма как да се открие една седмица, от което са изникнали тези жита. Но от днескасно време ние, християните, новораждаме се, покаяваме се, избираме Исус, тръгваме след Него, следваме Го, вършиме волята Му. Но нашите стари дела, нашето старо естество продължава да живее в нас. Няма го онова разпукване на семето. Затова и няма и плод, и църквата е безплодна днес. Ето този стрък, този житен стрък, той ще даде плод. Той ще даде плод, защото се е разпукало семенцето и умряло. Семенцето го няма. Но ако ние не погребем стария човек, ако не погребем стария човек на дъното на реката, водното кръщение е предобраз на смърт. И оттам да възкръсне, да излезе новия човек. Затова ние не можем да даваме плодове. Бог чрез такъв прост пример, чрез творението си ми проговори защо днеска църквата е безплодна. Защото семето не се е разпукало. Старият човек продължава да живее в нас. Делим се на наши и ваши. Делим се на петдесятни, на католици, на православни, баптисти, лютерани, яховисти. Толкова много деноминации. Всеки е взел по някъде от нещо, някой стих, се направил докторина. Време е да спрем да бъдем християни, а да започнем да бъдем Христови последователи. Амин. Истински последователи, които се покланяме с дух и истина. Знаем само да проповядваме с гръмки слова, да излизаме, да ни видят хората колко добре говориме, колко хубаво сме облякани. Но Бог не иска проповедници. Бог иска поклонници, които се покланят с дух и истина. Поклонници, не проповедници, каза Господ. Поклонници искам, които да ми се покланят с дух и с истина.
Аура баба шикара басае. И знам, че врагът, който е само един, врагът е само един, единствен, не са враговете нашите братя в църквата, не са враговете хората в света, които ни хулят. Врагът е само един. Словото казва, един господар имаше нива. И вечерта казва, докато спяха, отиде, казва, врагът ти пося плевели между житото. И сутринта работниците казаха, господаре, нощеска е дошъл враг и е посял плевели между житото. Да отидем ли да оплевим? Да откъснем я плевелите. Господар е казал, не, оставете ги да растат заедно с житото. Да растат заедно с житото. Да не би, когато откъсвате плевелите, да отскубите нещо от доброто себе. И в тази притча се казва врагът, не враговете, врагът в единствено число дойде и пося плевели. Врагът е само един, Сатана. Луцифер, непокорният син на погибелта. Той, който се е разделението и разцеплението между братята. Бог да го смъмри. Бог да го смъмри. Бог да го смъмри. Да даде обединение на братята. Да даде единство на братята. От един корен 17 класа. 17 класа. Един поставен по-нависоко, друг по-наниско, трети на още по-ниско. Петкратно служение. Петкратно служение. Апостоли, пророци, благовестители, пастори, учители. Нека Бог да ни даде мъдрост да се покоряваме на духовната власт, която е поставена от небето. Да се смиряваме. Словото казва, че Бог се противи на горделивите, на смирените, дава благодат. И трябва да ви кажа, че пътят надолу е път нагоре, а пътят нагоре е път надолу. Когато човек се смирява, се снишава надолу. Пътят надолу, той те води нагоре. Ти си малък в очите на човеци, но си голям в очите на Господа. А когато се възвишаваш, си голям в очите на човечеството, си малък в очите на Господа. Сега е благоприятно време да се замислим за делата си, за живота си, да размишляваме. Да искаме от Господа да ни говори, да ни променя. Да ни променя. Да ни променя. За да наследим славния венец на правдата. Влезте в профила ми, изгледайте предишното клипче, което качих преди 15 минути. Този клас говори много. Изгледайте го и бъдете благословени. Бог да ви благослови всички вас, които сте там зад камерата. За мен беше чест, за мен е радост. Бог да ви употреби, да ви говоря нещо от Него. И ако от вас, от тези 16 човека, които гледате, само единствен човек, ако се почувства насърчен, само една единствена душа, да почувства някаква благодат, аз ще бъда благодарен на Господа. Ще кажа, Боже, благодаря ти. Бъдете благословени, брате. Бъдете благословени. Призовавайте. Търсете Господа, дорде можете да го намерите и призовавайте го, дорде е близо. Оставя ми, ако Бог нещо ми прошепне пак, ако Бог ме подбуди, отново ще се включа. Аз и думът ми ще служим на Господа. Амен. Аз и думът ми ще служим и внуците ми всички. Бъдете благословени. И вие също бъдете благословени.